Добре дошли в рубрик Сам. В това видео ще ви покажа накратко как работи приложението и как да го настроите според вашите нужди. Когато отворите рубрик Сам за първи път, създавате администраторски пин и пук код. Пинът отключва всички админ функции в приложението, а пук кодът ви позволява безопасно да анулирате пина, ако някога бъде компрометиран. След това ще видите екрана с лицензионното споразумение. Прегледайте текста и натиснете "Съгласен съм", за да продължите. Последствие се отваря администраторският панел. Тук настройвате въпросниците, оценяването и останалите опции на приложението. Няма да можете да пуснете изпит, докато задължителните настройки на въпросника не са попълнени коректно. След малко ще ви разведа по-детайлно из всяка секция. В горната част на админ панела е секцията "Комплекти". Тук създавате, преименувате или изтривате комплекти от въпросници. Въведете име и натиснете "Добави комплект". Всеки нов комплект се появява като карта под полето за въвеждане. Под него е секцията "Въпроси". Тук добавяте въпроси към избрания комплект, ръчно, един по един, или чрез импорт от готов въпросник. Рубрик Сам поддържа CSV и Excel файлове за импорт и експорт на въпроси. Всеки добавен въпрос се вижда като карта в хоризонтална лента, където можете бързо да го прегледате, редактирате или изтриете. Нека сега да добавим въпрос с бутона "Добави въпрос". Когато го натиснете, се отваря прозорец, в който въвеждате текста на въпроса, възможните отговори, точките за всеки отговор и по желание може да прикачите изображение. Ако повече от един отговор носи точки, въпросът се счита за въпрос с няколко верни отговора и точките се зачитат само ако участникът избере абсолютно всички правилни отговори. По-нататък в демото ще видите примери както за въпроси с един верен, така и с няколко верни отговора. За да импортните въпроси в текущия комплект от CSV или Excel файл, използвайте бутона "Импортирай въпроси". Избирайки файла, въпросите ще се появят в зоната за въпроси на този комплект. Експортът е също толкова лесен. Натиснете "Експортирай въпроси", изберете папка и въпросите ще бъдат запазени там заедно с изображенията им, ако имат такива. След това трябва да се настрои и оценяването за този комплект. Всеки комплект може да има собствена схема за оценяване. Можете да я създадете от нулата или да използвате от шаблон и след това да коригирате диапазоните. За всеки диапазон полето "Максимален процент" определя най-високия процент, при който съответната оценка се присъжда автоматично. Необходимо е да се реши и колко въпроси и колко точки да се включат във въпросника за текущия комплект. В настройки на въпросника избирате колко въпроса да се включат за съответния брой точки, както и да се зададе продължителността на изпита. Докато променяте тези стойности, общият брой точки в долната част се обновява автоматично. Когато задължителните настройки са попълнени, бутонът "Готово" горе вдясно става активен и можете да преминете към екрана за изпита. Останалите секции ви позволяват да персонализирате визията на въпросника, да смените админ пина и да преглеждате логове от предишни изпитни сесии. Ще се върнем към секцията "Завършени изпити", след като приключим примерен изпит. Нека сега стартираме изпитна сесия. Когато натиснете "Готово", се отваря екранът за изпита. Там участникът въвежда своето име и уникален идентификатор – код или текст, по който ще го намирате в резултатите от изпита. Системата позволява на участник с идентификационен номер да попълни изпит за текущия комплект само веднъж на ден. Когато изпитът започне, на екрана се показва първият въпрос от въпросника. В горния десен ъгъл системата показва колко въпроса са отговорени и колко време остава. При въпрос с един верен отговор, приложението автоматично преминава към следващия въпрос след избора. При въпроси с няколко верни отговора, участникът трябва да избере всички правилни и след това да натисне бутона "Напред" в долната част на екрана, за да продължи. Участниците могат свободно да се връщат назад, да сменят въпросите и да коригират отговорите си. Когато на всички въпроси е отговорено, в долната централна част на екрана се появява бутон "Приключи изпита". Когато участникът го натисне, се показва екранът с резултатите. Ако времето изтече преди да приключи, изпитът се спира автоматично и се показва екранът с резултатите с до момента дадените отговори. Резултати показва името на участника, идентификатора, спечелените точки,
процента и крайната оценка. От тук можете да стартирате нов изпит за следващ участник или да се върнете към админ панела. От съображение за сигурност, стартирането на нов изпит изисква въвеждане на администраторския пин. Сега нека се върнем в админ панела и да експортираме резултатите от тази изпитна сесия. Резултатът на всеки участник се запазва в изпитна сесия за избрания комплект и ден, а данните могат да се експортират в Excel. На екрана Админ скролнете до Завършени изпити и натиснете бутона Експорт за сесията, която искате да експортирате. Експортираният Excel файл съдържа два листа – протокол с обобщение на резултатите на всеки участник и подробни записи с всеки въпрос, избрания отговор и присъдените точки. Тези детайлни данни са много полезни, ако по-късно трябва да прегледате резултатите, да обработите оплаквания или да предоставите информация при одит. Благодаря ви, че изгледахте това демо. Надявам се Rubricsam да направи провеждането на изпити и въпросници значително по-лесно за вас. Пожелавам ви страхотни резултати с приложението в часовете и обученията ви.